Уважаеми колеги, днес е един много щастлив ден за Военно-медицинска академия, защото в навечерието на празника на работещите в здравеопазването 7 април, ние се здобиваме с една изключителна придобивка. Преди 15 години Военно-медицинска академия също се гордееше, че има първия ядърно-магнитен резонанс в България. Разбира се, с времето безвъзвратно остаря и вече не можеше да отговори на изискванията и на потребностите на такава болница като нашата. С министерско постановление през миналата година бяха гласувани целево отпуснати пари за изграждането и закупуването на това съоръжение. То е израз на развитието на военно-медицинската служба като неделима част от въоръжените сили на Република България. Тоест, влиза в тази част на модернизацията. Ние изказваме своята благодарност за положените грижи на правителството и лично на премиера. Какво значи това съоръжение за нас? Първо, възможностите са огромни в областта на диагностичната и лечебна дейност. Но тя не е основна за Военно-медицинска академия само. Тя, другата част, неизменна от Военно-медицинска академия, това е експертизната дейност. Всички, които преминават кандидати за военна служба или летци, или кандидати за бъдещото училище, военно-въздушно училище, се нуждаят от прецизна апаратура, която да установи обективното им здравно състояние. Това ни помага и в тази дейност. Другата дейност, която е застъпена в Военно-медицинска академия, това е научната дейност. Мога да ви кажа, че още с откриването на новия ядърно-магнитен резонанс и стартира и първия научен проект, който е утвърден от Академичния съвет, от клиниката по ендокринология. Този ядърно-магнитен резонанс е уникален за България, последно поколение, с огромни възможности и с уширение, което е уникално също за България в областта на диагностиката на простатния карцином и други карциноми за полихинни органи. Така че ние можем да отговорим и на очакванията на стотиците хиляди български граждани, които се лекуват в Военно-медицинска академия без да са контингент на самата болница в истинския смисъл на думата. Уважаеми служители в Военно-медицинска академия, спомням си първия ден, в който влязох тук в Военно-медицинска академия в качеството си на заместник министър на отбраната. Влязох с усещането за изпълнен дълг на ръководството на Военно-медицинска академия в лицето на ръководството тогава господин Петров, генерал Мутафчийски, за изваждането на академията от тежкото финансово състояние, в което беше вшло. От страна на Министерството бяхме убедени, че визионерският стратегически подход на генерал Мутафчийски и неговия екип е правилен. Затова и всички последващи стъпки бяха в посока да подкрепим Военно-медицинска академия. За да може тя не да се занимава с проблемите, съществували преди това, а да развива, да надгражда, да изгражда капацитет на служителите си и да осигурява ново високотехнологично оборудване. Академията е институция в държавата. С този подход и с постоянното насищане с апаратура, която да подпомага качествена дейност по здравеопазването, ние ще продължим да подкрепяме ръководството на Военно-медицинска академия. Затова и към останалите структури в държавата, които се занимават с областта на здравеопазването, без да съм военен, бих казал, равни с по Военно-медицинска академия. Пожелавам на всички в неделя празник, настроение и много здраве. Бъдете щастливи и надявам се идната година с ново високотехнологично оборудване да ни зарадвате, господин Ерик.
човеколюбиви и владико Господи Исусе Христе Боже наш. Молим Те усърдно, погледни милостиво око на нас, Твоите чеда, и послушай гласа на нашето моление, което Ти принасяме с вяра, понеже сам си рекал. Всичко каквото и да поискате в молитва, вярвате, ще получите и ще ви бъде дадено. И още, искайте и ще ви се даде. Заради това и ние, ако и недостойни, като се надяваме на Твоята милост, просим, не се гневи много на нас, нито си спомни нашите беззакония, но като добросърдечен, дай ни сега Твоята благост и помилуй нас, Твоите чада, с благодарността и щедростта си. Чуй молитвата на всички нас, избави ни, Господи, от нашите видими и невидими врагове, изпълни всичките ни просби и добри желания, защото Ти си наш Бог и Твоето име призоваваме сега и винаги и във вечни векове. Амин. Пази, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, Христом Твоим жителством. Замисля се. Първо, той е последно поколение. На външен вид може дори да не изглежда кой знае колко особено от другите апарати, но важни са вътре електрониката, софтуерните разработки, а пък той е съчетан с още няколко апарата, ехографски апарат, така че образите, които се получават от този апарат, могат да се калибрират и да се насложат върху ехографските образи. Множество туморни формации в човешкото тяло понякога са видими само с ехограф, понякога само с скенер, но за да се вземе биопсия, невъзможно е да се направи с един ядрен магнитен резонанс, поради това, че вътре не могат метални предмети да има. Така че тази 3D Fusion методика, която дава огромни възможности, след като се запише образа от този ядрено-магнитен резонанс, да се вкара и да се насложи с ехографски образ. Това дава възможност на нашите хора да правят аблации на тумори, т.е. да ги унищожават с един особен тип техника, да се взимат биопсии на такива тумори, които са като че ли невидими за ехографа. Изключителни са възможностите и най-вече огромните възможности за включване на една такава машина към така наречената PAC система. Това е една от придобивките за миналата година за Военно-медицинска академия, където имаме система за пренос на образи, независимо в коя точка и ден на България и в света. Нашите скенеристи, както и ядрено-магнитни резонанс, които работят, могат да не стоят дори в апарата, а да бъдат, например, в Горна Оряховица, да кажем. И да консултират през това време, стига да имат интернет връзка и достъп до системата. Това е направено и с цел всичките ни бази, които са извън София, където имат съвременна апаратура, но дефицита на специалистите е много голям. Апаратурата не прави само добрата болница. Правят я хората вътре, които могат да интерпретират това, което става с тези апарати. Затова ние имаме такава връзка с периферните болници и могат да се осъществява истинска телемедицина. Това беше голяма мечта наша да се осъществи и тя вече е факт, както и за изследвания да се, за пренос и така нататък.